Ред е на любопитните теми в емисията. Български почитатели на Междузвездни войни снимат научно-фантастичен филм. Той се нарича Орден в сянка и разказва за приключенията на рицари-джедаи. Действието на филма се развива след събитията от епизод 3 на Междузвездни войни. Негов създател е 36-годишният Тихомир Дулев от София. Той работи като компютърен специалист, но истинското му призвание е да бъде джедай. Става въпрос за джедаи, които са се отделили по една или друга причина от джедайския орден и са основали свой орден, с който се опитват да следват идеалите на джедаите. Във филма дебютират като актриси дъщерите на Тихомир – Мария и Радостина. Най-забавно за малките госпожици е било заснемането на сцените със специалните ефекти. Всеки кадър се работи почти ръчно, особено ефектите със светлините мечове, с космическите кораби и ми отнема много време, затова и филма доста се забави. Орден в сянка трябва да бъде завършен до края на февруари. След официалната премиера филмът ще се разпространява в интернет. За BTV новините, Борислав Лазаров.